и на база на какво ние продължаваме да ги подкрепяме, при положение, че вчера се казва, оня ден, прощавайте, ако ние ще се откажем от езика си, по-добре да не влизаме в Европейския съюз. Тяхно право. Тяхно право. Ние не ги коментираме. Ние сме европейска държава и работиме по европейски тертип. А европейският тертип е да работиш по документи. И когато 27 държави плюс председател на парламент, комисия, съвет са приели текст, в който поименно е посочено договора за добросъседство, точка 9, и България, ние сме свършили нашата дипломатическа работа. Ако някой се отклони от този документ, при всяка една глава България може да го блокира. Затова, както аз им казах, зависи от вас. Ние нашата работа сме си свършили, ние сме казали какви са нашите не претенции, защото не е хубава дума, нашите условия, за да бъдат прияти в Европейския съюз. То не е пожелание. Ако нещо не ти харесва, никой да те кани. Нямаме тема. Ако искат. Ние сме си свършили работата, колегите я подкрепиха, гласуваха я и това е основният документ, по който България ще работи за напред. Обичаме ги, уважаваме ги. Най-братски съвет бих им дал да не си поставят неизпълними условия.